Здравейте, хора! Аз съм Цецко. Сега ще звъня на Ашика. Не, ще ми се обадя. Явно не. Хора! Искам да добавя едно нещо. Не, сега. Майя. Гъре. Гъра. Герво. Търсене на Майя Герова в съобщение. Явно я няма. Тя май има месенджер там. Хора! Сега ще пращам. Знаете ли какво мисля? Какво ми бе? Пазар на стикери, хора. Хора, за този клип съм ви подготвил, понеже сте ми почитатели, как няма да го направя, ще ви покажа едно нещо. Сега ще видите. Понеже много от вас искаха да покажа какво има в тая игра и ще го покажа. Писахте ми, много искахте, просто нямаше как да ви откажа и реших да го направя. И сега ще го направя. Ще ви покажа всички места. Това да намаля този филма звук. И така. Значи, ето сега ще ви покажа. Целта в тази игра, знаете ли каква е? Да събирате такива коли, дето показват, ето ги, цели. Навсякъде ги имам. А и аз сега ще ви покажа какво имам. Значи, това са летищата. Много искате. И ето ви, абонирайте се. За 10 абоната е този клип, хора. И ако вече не се абонирате за този клип, на тези коли, няма да снимам на тези коли. И да ме пишете. Каква блъчка. Трябва да бъде експорт, аз съм най-добрия. Хората са Това е цялото летище. Тук горе са паркингите. Ето тук може да ги сменяте. Аз искам да играя така. И сега ще видите. Абонирайте се за мен, за Богдан Богданов. Напишете хора Богдан Богданов. Давайте само надолу. И като видите едно празно, натиснете го и му се абонирайте. Да му станат 4 абоната, защото той има 3, а пък аз имам 5 абоната. С 2 абоната говоря. Хора, това много ще ни зарадва. Хакатрака, хора, както знаете вече, има 15 абоната, но аз му се абонирах. Вече има 16. Хора,
скачаме. Like and flea, motherfuck. Това най-много ме кефи мен. Сега да ви покажа. Ко се блъскаш от мене, бе? Ай, ко правиш, бе? Гледай къде караш, бе. Тъп. Майко, много ме дразнят те. Честно ви казвам. Да, и са реклами да ви бъде и да ви насъри рекламите, просто да иба. Хора, гледайте клипът на телефонни шеги. Обажда се на кучета, котки. Котки, но са яки. Гледайте ги. Имаше малко заблуда, за да ви кажа. Но не е лига, хора. Нещо друго! Нещо друго! Друго нещо! Сега тук да завием, хора. Хора, много се надявам да има много абонати, но не знам дали ще се получи, защото вие не се абонирате. Хора, хайде абонирайте се. Не може само хака-трака да ми се абонира, защото той вече не може. Богданов ми се абонира, още някой, мама и баба ми се абонираха. Имам вече 5. Как става тая работа? Не знам и аз, но се абонирайте. Иначе... Нищо иначе. Хора! Снимам. Ще кажа на мой приятел да си изтегли Viber и там да му пиша. И ще снимам клип как му пиша. Ама ако и той пише на английски, няма повече да снимам клипове. Защото се вбесявам. Той малко да го дигнем нагоре, ще ме нерви. Та тая кола ще направя като нищо. Ето така ще скачам. Направя днес се ядосах. Много се нервя. Първо хора исках да се казвам знака. Обаче има знак. И да мога го копирам. Точно ни объркат. Знака много пасува. Що се посъбня, само да пасува знае знака. По хора не се абонирайте на знака. Той само знае да пасува. Всички клипове, във всички негови клипове той пасува. А вие не искате това, нали? Не ви чувам. О, да, верно, не ви чувам. Защото аз снимам, а вие сега гледате. Ха. Аз съм дивака на витридно. И аз исках това име. Ама той ми го открадна. Аз му писах дивак, може ли да бъда аз дивак 1-2-3-1. И той каза, не, аз лично дивак 1-2-3-1. И му казах, монето си. Всички ми крадат името. Първо исках да съм знака, после дивак 1-2-3-1. И исках да съм накрая. Знаете ли какъв? Комподирака. Ама няма такова име. И така, хора. Да ви иба майката потфиба, кутката ви да иба, путката да ви го потфиям. Който мисли, че напишете под коментарите. Напишете под коментарите. Който е гледал знака, да напише. Аз гледах знака, той наистина много псува. Точно така.
И не го защитавайте. Естествено. Хора! Искахте да видите какво има там. Сега ще ви покажа какво има. Ето само вече. Един прозорец. Ето това е. Много искаха да видят. Видяхте. Тото и бебешко за вземане. Само бебетата ще го вземат. Кой няма го вземи. Хора, тая игра е най-интересна. Може днеска да говоря. Днеска направи 10 клипа само. Не съм ги говорил. Хора, знаете ли какво съм подготвил? Ще правя рисунки. Хора, даже съм направила една рисунка. Сега ще я видите. Здрасти, хора! Пак съм аз. Само да... сега ще ви покажа. Хора, ето е рисунката на Барса. Ето, ако се вижда, надявам се да виждате. Ето. Това е рисунката ми. Първата рисунка. Ще правя и на реал, ако мога. Да чакайте. Спирам го. Хора, много се надявам. Абонирайте се. 5 абоната не ми стигат. Хака почна преди мен да снима, иначе аз ако бях почнал един преди него, сега знаете ли колко абоната щях да имам? Цели 30 абоната. И до тук ще приключим за този клип. Абонирайте се, дайте лайк и чао!